Здравейте отново, уважаеми телевизионни зрители. Много неща се случват в ефира на телевизия Черно море. Едно от друго по-емоционални и по-неповторими. В следващите минути ще продължим темата Нова година по обясними причини. Поканали сме двама от елитните танцори на фолклорен ансамбъл Варна, които танцуваха с нас, част от екипа, не само при телевизия Черно море, но и на площада. Той е Николай, тя е Валентина. Хубави, красиви, неповторими. Здравейте! Благодаря ви, че приехте поканата. И веднага питам, какво е да танцуваш на площада и да заразиш със своето изпълнение и другите, целокупния варенски народ и гостите на Морската столица. Вале, какво е усещането? Това е едно страхотно чувство, което зарежда с една страхотна емоция и с толкова радост от това, че си накарал определени хора и толкова много хора да се включат с теб и заедно с теб да играят. Ники, при тебе как е? Същото, много, просто е много приятно да виждаш хората как те гледат, как ти се усмихват, как ти се радват. Най-важното, че си, нали, по-малък и сравнително за нас, които сме ученици, е нещо невероятно и много ни се възхищават, когато видят, че има такива млади хора, които танцуват и... Но приятното, че вие играете с удоволствие, с усмивка, да. А това веднага се предава и на другите. И това го виждам отстрани и много ви се радвам. Затова питам, на каква възраст започвате да играете фолклор и кой ви накара да се запишете в фолклорен ансамбъл Варна? Валя? Аз започнах на 4 годишна възраст. Още при Ирина. Кой те накара? Ими родителите ми, те преди са танцували. И просто това ме влечеше. И нашите ме записаха и продължих, хареса ми и реших да продължа. И през този период нямаш ли поне малко съмнение да си кажеш, не, там не ми е мястото, трябва да играя модерни танци или рок-н-рол или спортни танци? Имало е такива моменти. Имало е моменти, в които съм искала да се откажа, но винаги съм успяла да ги преодолея. При тебе как се появи желанието, Ники? Аз започнах, мисля, че на 5-6 годишен, вече 11-12 години танцувам. Първоначално ме записаха, колкото да има някаква активност, защото аз много държах родителите ми да има много така странно развит да съм. Но с времето и въобще не ходих с никакво желание, в смисъл, че нямах желание, беше ми скучно, по-големи батковци как и срещах с мене и беше страх даже да играя. Но с времето... Старите мачкат. Но с времето осъзнах колко плюсове носи това. И още осъзнавам всъщност, все повече се развивам и наистина съм много благодарен на нашите, че в момента танцувам, защото може би ако не бяха, те нямаше да се запиша. Така, а какво е да учиш различни стъпки от различни етнографски райони? Едно е Добруджанското, друго е Тракийското, пък къде е Македонското, да не говорим за Шопското. Отдават ли ви се всички ритми? Не всички. Има да. Определени, които да, не се... Да, но сигурно имаш един, който ти има по-любим от другите. Ими, не знам точно дали имам най-любим, но има, които повече ми се отдават, които повече ми харесват като цяло. При тебе как е, Ники? На мен ние от преди една-две години започнахме с нов проект. Възродихме така варненския танц. И наистина много навлязохме в тази област и съм много щастлив и ми е наистина, бих казал, че в момента ми е любимата. Много характерен варненски танц и да, трябвало всеки варнец да може да го играе. По повод и без повод. Да, и е много различно и просто, понеже участвахме на фолклорна танцова панорама, която беше първото издание в София и бяхме единствения ансамбъл поканени от Варна. И това, което ни запомниха, всъщност беше варненския танц. Всички искаха да им покажем някой стъпка да навлязат и те в тази фолклорна област. На Юлиан Станев ансамбъл е един от емблематичните на Варна и зад гърба си има много участие в чужбина, в много концерти, в много фестивали. Вие успяхте ли да успеете, да отидете някъде с ансамбъл или още не? Все още не сме ходили в чужбина. Миналата или по-миналата година бяхме ходили до София на фолклорната панорама, но има време за всичко. Има, разбира се. Ти? Да, аз ние по-най-същото време сме влязли в ансамбъл и за сега още не, но
до някаква степен съм съгласен още да не отиваме никъде, защото има още неща за подобряване и като отиваме днес на трябва сме най-добрите, бих казал. Добре. Ако трябва да ви разгадая къде учите, кои класове, как ще ми отговорите на въпроса? Къде учиш, кой клас си? Аз уча в професионалната гимназия по туризъм, доктор Асен Златаров и съм 9-ти клас. 9-ти клас. Повече при теб има... А няма ли фолклорен ансамбъл в училището ви? Не. Не. Защо не пуснеш така в етилучето да подпалиш чевиите на някои от твоите съученици? Знам, че по принцип има няколко човека, около 3-4, които играят танц, някакъв измислена хореография от самите тях на наши тържества, но не е нещо, което бих се записала. Ники, ти къде се подвизаваш? Аз съм в първа езикова гимназия, 11-ти клас. Бих казал, че откакто съм в гимназията имаме ансамбъл. Играеш и още, да, още в 8-ми клас, когато влязах, бързах да разбера какъв е, дали мога да участвам. Не успях първата година, но имаме по 2 концерта на година. И съм много доволен, защото срещам нови хора, показваме си даже различни фолклорни области, танци, стъпки, понеже те има от цяла Варна и даже не от Варна, нали, от съседните градове. Как реагира с учениците ви на вашите фолклорни увлечения? Защото знам, че има много присмехулци. Не да се бърпах да видят национални носи, ха-ха-ха. Как реагирате? Как ви реагирате? Аз специално за това, че участвам в училищния ансамбъл и повече ме познават там. Не толкова Варна, защото поканил съм приятели, казал съм им, но малко отвръщат или някои проявяват някакъв интерес. Докато в училище и репетиции съм чувал много интересно лице, какво толкова откриваш това, то смешно, някакви такива, което аз на такива хора просто не отвръщам, защото няма смисъл. Аз не съм срещала такива хора. Всички мои приятели, хора от моите класове, преди и сега, никога не са реагирали по груп начин и винаги са се възхищавали на това, което правя. Доста често има деца, които наистина са идвали и са ме гледали. Даже на Нова година на площада беше дошла една от моя клас и една също моя близка приятелка. И те също участваха в хорото заедно с всички нас. А имате ли си ваши костюми, фолклорни, във вашия гардероб? Защото тия заслужаваме, те са на ансамбъла. Аз лично все още нямам, но предполагам, че в най-скоро време ще... В момента не съм имал нуждата, нали? Понеже използваме много и... Как коментирате тези абитуриенти, които така инцидентно се появяват с фолклорни носи на бала си? И дори когато отиват някъде на по-важен празник, се обличат във фолклорни носи. Има една такава тенденция, но още не може да се наложи. Как коментирате? Аз съм много съгласен с това, защото някакси вид уважение може да би. И в... не е нужно да имаш бал или някакво по-важно събитие, за да облечеш носия и да бъдеш наистина да покажеш, че си българин. Не е нужно да обличаш костюми, скъпи костюми или някакви по-натруфени рок или нещо. Важно е носията, бих казал, че също е вид така официална дреха, която е подходяща за такива събития. Ако теб зависи, ще направиш ли така, че твоите съученици до година на бала ви да бъдат в фолклорни носи? Ако мога да го постигна, да, би го... Ако само ти решиш да се обличеш? Да, също бих. Ще го направиш? Да. При тебе как е? Пуста женска суета, че не един, че не два, че 3 туалета трябва да имат за бала си. Или рано ти още да мисли за това? Все още ми е рано да мисля за това като цяло, но наистина е много хубаво това, когато видиш наистина абитуриент, който не е дал излишни пари за рокли, които ще облече или костюми веднъж, а е решил да се облече в народна носия и да покаже духа на българите. И по този начин да покаже, че той е българин и да държи на... Я съм сигурен, че в тези фолклорни носи нещо трепва отвътре и се чувствате по-българи, нали?
Да, и говорим за тази да идентичност, която не трябва да ни размива в Европа и трябва да се поддържаме. Как виждате себе си след години? Какво смяташ да учиш, да се занимаваш? Все още не съм решила. Ориентирала съм се към няколко... Чудя се дали да следвам моята така наречена професия, която ми е дадена от училище, или да следвам право, но все още не съм решила. Но всичко това в България, не в чужбина, нали? Да. Добре, Ники, при тебе. Ти си по-близко до финалната права. Сигурно вече си неясно с мечтите си, с решенията. Да, решил съм горе-долу какво точно да уча, но още се чудя дали е да е в България или в чужбина. Ще видим, ако в България, наистина бих продължил и с танците в бъдеще. Дали ще е във Варна, дали някъде другаде. Аз знам, че в чужбина има също ансамбли, които се занимават точно с български народни танци. Ако има такава възможност, където и да съм по света, бих... Ще го правиш. В това да. Съм убеден на 100%. Да. Аз ви благодаря, че днеска ни гостувахте. Показваме част от този варненски танц, който е великолепно. На сцената на Летен театър се изпълва с друго съдържание. Много по-красиво е. Има нещо антично и в същото време придавате такава българска насоченост, такъв хубав характер. Знам колко е важно да бъдеш в ансамбъл, да усещаш всички. Нека да заразявате с фолклорните ритми всички около вас и да ни изявявате на тази ваша принадлежност към фолклора. Какво пожелавате на зрителите ни? Да са много щастливи, много здрави, да сбъдат мечтите си, да имат смелостта, да, ако не да ги сбъднат, поне да започнат до някъде и да бъдат българи и да не забравят какви са. Валети. Аз им пожелавам да държат българския дух в себе си, никога да не забравят традициите ни и да вярват в нас. Да захванем ръка за ръка като на хоро. Колко е силно, когато се хванем ръка за ръка, така сме по-силни. Пълен напред. Иху!
А сега, уважаеми телевизионни зрители, разговарях за кратко, набързо с Николай Стоичков, 11-то класник, и Валентина Стефанова, 9-ти клас. Ни двамата елитни танцори в фолклорен ансамбъл Варна на Юлиан Станев. Беше хубаво, нали? Ще ги поканя пак, защото има какво да си говорим с тях. Вие останете на водите на телевизия Черно море, където след малко ще разговарям с носителя на специалната награда на 4-тият национален рецитаторски конкурс в Царови дни. Той се казва Живко Каба Иванов. Как ще ми отговори, как ще рецитира, ще разберете сами. Нека да бъдем заедно. Заедно с телевизията на нашия град Черно море.